Ай, най-малкият кръст. Къде пуйка? Къде пуйка? Къде пуйка? По една водичка да ви дам една водичка. Ляставицата, краставицата, а на кума ляставицата, яшко ме пи. Сега твоя ред, сега твоя ред, куме да си най-отпред. Аз да пи сега куме. Добро, днеска сгоряти. Аз да терпи сега куме. Ама я като да терпи. Ох, ади момчета, сядайте да ядем и че ще бъде. Сядайте, кусайте всичките от всичкото на масата. Да съди ви здраве, че и тази черпи. Айде. Благодаря. Чакай да шупим питката. Аз от сега се изпитвам камо ли? Айде, музиканти. Айде, ти лачака, днеска лачака. Днеска лачака без почивка. Всички сте шофьори, малко. 12 часа без почивка. Че се уморила от сутринта играе. От Сложно играе. Елате хапнете. Чупили ли? Прейте всичко човек. Ще го има бухата. Колко стане на маста за мене. Добре дошли на всички да видим днес как ще изкараме. Пару няма. Дори, Кой ще има, няма да има ли? Най-добрата пица. Айде бе, всички вземайте от масата. То за кусане. Взимай, той за ядене. Айде, аз ще Да се опитваме да го. Ви тръгна тя сваля балони. Да кача балони. Вземайте балони. Вземайте ли балони на пица? Една маста има. Кото стане ни връща. За тебе да има. За тебе. Айде певицата! Къде е микрофона?
мамо, полюби. Хубави още, мамо, ги зови. Черноки, мамо, добро жанки. Вели червени, мамо, сливняки. Кажи. Сега за купчей. Аз няма да ги пивам кръстника, ще ги оправи. Чай да ги обърша само. Жанки високи, мамо, ямуки. Ергенлък, мамо, пашалък. Моминство и мамо Мари, везирство. Моминство и мамо Мари, везирство. Женилой, мамо Мари, чернило. Ето ми си малко. Дай подай малко водичка, защото ваксата трябва да я прави. Чакай, сега ще я намеря. Сега ще я намеря. Чакай малко. Айде, коя присимка с майка ти, присимка с майка ти, айде. Айде, честито. Айде. Сумка. Айде. Чай съм да не смачкаш ти. Добре. Търсим сега. Ай, баба. Безследно изчезнала. Няма. Тя
si pus la GPS-ul, dar te-ai poate rugie. Am pierdut vaca am pierdut. Vreau să plecăm să o plecăm. Te poi, tu că ea e grandă, mă, se vede cu ea cu masă, tu se lasă și ca să spăle. De mă ținești cu masă, uite-te, cum mă ține. E ultimul și tu ești că sopă, dar le-ai spus. Fii, hată, dă-te slușa, сечки снапи. Ajde, zemajte. Unde-i Goșo? Goșo? Opa! Uite, idem da cauliflowerul звідси, як так? Ако не родила сега, както ти си го народила, край. Да, бе, вие че не подадете. После да че 40 не развиете ще. Значи не е същия. Нема да не може човек да вземе.
10 годами, 10. Лело на изплащане
Ами не може ли? Не, всичко са плащала място. Изпари мама на тати ми дава, знаеш ли? На вирусияни, Мама ли са тати плаща ми месец се плаща ми. Знаеш ли? Без пари мама на тати ми дава, брат. Колко пари искаш? Дай 50 лева и влизаш. Няма да дам 50 лева. Аз не съм се разбирал такива. Не ме интересува. Няма да 50 лева няма да дам. Колко даваш? Една каса бира и 10 шата уиски. И пари не даваш. И 20 лева ще дам. Добре, дай 20 лева. Колко ти ми дадеш? Файдица. За това ли беше цялата гиротия? Касата се сбира иските там. Една цигара, ако искаш да водите там. Не ти иска да подгласа и какви пари имаш вътре. Нека да види. Ай, оговорката си говори. Ето нямаше оговорка. Има да трябва пък да се види нещо. Нали сега... Ади, ела тук. Мико, елай ти, дърпай така прави. Тя не ще взе ръкавите. Я бе се на себе да. Не така, чакайте, защо прави? Чакай, не е готово. Аз си мисля да ме обичаш ти. Аз ли? Хайде, ще го обличам аз после. Миро, като дойдеш, ще ме обличаш и мене. Е така, до тук с ръкавите, окей. Стига, Стига до там. до тук. И накрая ме започваме, моля. Това отзад ми Аз седмицата идвам с мир. Да, чакайте, не съм готова, трябва да си оправя. Мама, пари ме. И тъй. Оки, мама, ще ден крей. Държаш ли? Ден на фях Давай. си. Не дей диша много. Гълта и корема. Какво беше? Готово. Дали е супер. Затвори се, не се притеснявай. Изключим нещо там. Нищо, че си яла сладолет вчера. Ама ние мърдем Няма много. страшно, те се забили спокойно. Всичко е наред. Тук имаш ли нещо? Не, тук. Да, има нещо. Да, и закачай ги. Чакайте, внимателно тук. Лело. Дайте ти. Ама се слага. Нещо Нека ми е. майка цепи. Ще ви здраво. Да има ред. Лело, нещо ми дърпаш булто ти, какво става тук? Ето. Чакай да изчакай. Короната. Опа. Вие ще ми я махнете, виждам аз. Да, ще я махнем. Аз не виждам какво Чакай. става. Трябва да дигнеш булото. Чакайте. Mamma ti fica na cibidac. Punto. Pano na cibidac que pai pano estou pepla. Mavras. Ти виждаш ли? Да, нещо ми излиза. Галя, правилно ли обърнахме да се вижда Не там? знам, Да, нищо правилно. не виждам аз. Тази пега. Стай сега, защото вие дръпнахте го и за ти. Я да видя. Захванете го хубавото и нещо да се махне. Лино, според мен е тук. Да. Давай. Там Искаш да някъде. го видиш? Да, слагайте го. Не, през самото, през него. През него ли го През слагате? него. Майко, Галя, не съм правила момента да бъркам нещо. Да ми изкарате косата само. Да, той не е важно. Да седна ли малко искате? Дина, влезе ли ти нещо? Ти отпуши ли си ушите? Айде, готова си. Имаш огледал, сега може да видиш колко си гледала. Съди съм ли вече? Ти нещо? Те ли ще? Така малко, нали? Чакай. Галя, така кикро, стане кикро, бавно се Слушай, какво става? Няма страшно, как Кина ни дава. Така, но не ред. Коя ма? Еми, скрила си дясната. Не знам аз какво са скрилите. Вале така? Ушчи? Да. Е там, добре. Хуна виста максия меси мешите дром. По принцип не се ли пуска кръстницата вътре? Не, всичките не! Магазини,
Седи там, покажи, че нещо пуса булката. Няма. Тя не може да ходи така. Загубила няма, загуби се обувка. Ами не знам, търсете. Трябва младоженца да С една обувка не може да ходи? Не може, не. Нашата булка има два крака. Виж под леглото. Не знам, търсете. Търсете. Отваряй генерала. Няма обувка, няма булка. Топло, айде да ти подскажа. Да, но Топло. стана ли ма? Да, малко само, ако съм ръдна. Не, ти си стой. Не, тя ще стои, ти ще намериш начин. Абе, хладно, там е хладно. Хладно е, не. Топличко е. Бъдна изпълнете. Аз мога да му помогна. Ами ако искаш, кръсти, чакай си, чакай още малко да се измъчи тогава. Ама ти много бързо искаш да е. Ма не може да е. Аз съм... Там е топло. Не знам, търси. Казвайте толкова ходиш. Хладно е. Няма е там, значи. Там е хладно, на там си топло. Подстава, беше подстава. За гардероба вижда. Затворя шкаф там. Чакай да извикаме нашата булка да ни ти пречи. За шкафа, във ъгъл. Виж. Горещо. Дай на тя смолична някой, не те ще кажат къде. Няма. Не, булка без обувка не дай ми да я Ще я намерим. намерим, аз откажем. Горещо беше. Ще намеря, бе, да. Горещо, аз с шкафа нещо. Еци, подстава, виж. Я ти не робя да намерим. Горещо. Голямо скривалище, бе. Чакай си. Пробвай дали става, може да е малко голяма, малко. Само пробвай. Тя ще каже би. Пробвай. Отвори я първо. Счупиха и балонта. Казва се спукаха се. Сори. Я да видим сега ще стане. Дайте ми да се... Не се мъчи. Не. Голяма е. Голяма е. Подложи нещо вътре. Бърка си налага. Всяка крата е исто ходи. Подложи нещо. Голяма е. Аз имам подложки. Дървени подложки имам. Стана ли булка? Стана ли? Чакай, откъси го стане. Стана ли? Я виж? Ще стане ли? Стана или още е голяма? Стана ли? Ама те го напред да стане, бе. Разширя малко. Не стана, бе. Къде за кил толкова? Гале, куна ви двеци, куна. Хала. Айде, шофери. Първото диско. Да е свободно. Искам да я дам един дар. На роклята на булката на няма ток, спря тока за питата. Доро, пак съм аз. Тя ги захранва на гражданския брак, вече като не е на снага. Сега аз като не е на майка я захранвам. Добре. Много пъти да дойдат да вземам. Айде, аз ще го намериш там. Да. Сега.
Стоп. Малко да се чуваме. Аз не съм майка на тези деца, но тя, специално тя ми е най-добрата приятелка и ми е много близка. Сестра ми е. Затова майка е починала. Да, не е имала възможност да захраним дъщеря си. Затова аз искам първо да им пожелая. Всички бяхме против тях двамата. Аз бях първата, която бях против. Колко киловата? Обаче виждам, че те много се обичат и се държат един на друг. И им пожелавам цял живот да са заедно, никога да не се разделят. Двамата да се слушат. Венци, да слушаш Галя във всичко. Галя, да слушаш Венци във всичко. Вие сте вече семейство. Вие сте един за друг. И когато се раздели този хляб, този сол от хляба, първи го представя. Венци, повече сол. Назите. Тогава да се раздели хлеби. Да сте живи и здрави. Мама, колко сол слагаш? Пожелавам ви да сте живи и здрави. И много щастливи да сте. Браво! Другото се И аз искам да им пожелая здраве, щастие, късмет, да се обичат всеотдайно и двамата и да не се разделят и да живеят дълги години. Обичам ви. Венци, само малко мръдни. Ще се разтопат бомбоните на слънцето. Виж, топен ще ги вземи. Доро, беше ми много приятно, малко мизерия да ти направя. Ще ти го върна някой ден? За женене. Освен на мене да намериш някой да му жениш. Все ще ми паднеш на зор. Ако искаш, може да намериш някой на мене. Ще намерим един немец спокойно. Съгласна съм. Може и белгиец. Може и съгласна съм. Ама пари да има. Ce făcut mărit, că-i mila de bărbat, ca frunza de măruscat, ca frunza de măruscat. Că-i mila de bărbat, ca frunza de măruscat, ca frunza de măruscat. Băi verdi, mărătini, ia-ți copilă iertățiune, de la fetini la voiță, de la ficioară, de la soare, de la lună, de la maica ta cea bună, de la maica ta cea bună, de la soare, de la noi, de la 30 surori, de la 30 surori. Unde sora ce mai mare, cu cudița pe spinare, unde sora ce mai mică, cu cudița despletită, unde sora ce mai mică, cu cudița despletită, cu cudița despletită. Vină măiculița mea, vină să surut mâna, că eu fi-am greșit ceva în copilăria mea. Rămâi mamă sănătoasă, că eu mă duc să-mi fac casă, că eu mă duc să-mi fac casă. Rămâi mamă sănătoasă, că eu mă duc să-mi fac casă, că eu mă duc să-mi fac casă. Să fiți buni sănătoși! Браво! И развали грима сега, грима развали ти. Не, добре, ставате, уважавате. Искате си прошка. И да се разбирате, ви пожелавам. Пожелавам да сте все така, да се разбирате. И много любов да правите. Знаете, че много пари са. Ще настъпи ръката, ма. Да, ще сложа като на кръстник на комисията, на кумаря, на стикървата. Няма. Сега да ще я слушаш. Заповядай. Живи и здрави да се обичате. И вече не си кандидатстваха. Венци,
и тук силно намерено. Да. Аз минах през. Деси мацаш. Проклята стани там. Красиво момиченце.